краища на България. Види блок, сега не знам точно къде са има в протестиращите, но действително има цяла България, така че проблемът е изключително голям. И не само в нашия град, подобни проблеми има и в останалите общини на България. Но това, което се събрави тук е достатъчно хора да изразите вашето недоволство. Аз, както ви казах и преди малко, също не подкрепвам това, което се случи в Велинград и в центъра на Велинград. Но в същото време не съм и съгласен и на тази среща най-вече трябва да се наследи този факт, че аз като кмет и моите служители са предприели такива действия. Това, което се случи, действително беше жестоко, беше грозно и то точно в центъра на Велинград. Няма как аз да разпореда такова масово убийство на кучета, при положение, че кучетата, моля, при положение, че кучетата са кастрирани, че кучетата са от години на центъра на Велинград, вчера не са ми пречили на мен сега като кмет. Всеки път пречат преди празниците на Велинград и кога са някакви си казват. Моля да се слушам. После всеки път ще вземе думата, да предприемат такива действия. Има не само отровени кучета, доколкото разбрах, има и отровени котки. Има ли тук служител на НПО Велинград, който да обясни на гражданите докъде е стигнало разследването? Как две камери не отидаха да ги видят, как ние водим наши собствени разследвания и как? Кой уби кучетата? Какво правите? Как разследвате? Какво правите след една седмица? Ние не сме разследвали. Кой уби кучетата? Аз Аз отказвам да седя на това фиаско. Да, то не е за първи път. Къде е то, Георги? Знай се, къде е то, Георги? Довиждане. Това е фиаско тук. Значи кучетата се убиват преди пролетното хоро и преди велинградските културни тържества. Това е всеки път, с изключение на миналата година, когато отровиха моите кучета и аз във Фейсбук, пак така както сега. Направих едно бум по темата, имаше много споделяния на моята публикация. Тогава не ги отровиха. Но преди пролетно хоро и преди велинградски културни тържества има поголовно отровене на животни. И включително и домашни. Моето също са отрови. Кой може да даде информация докъде е стигнало разследването? В момента има досъдебно производство. Пак точно се прави на следващите каква информация са събрали към този момент, аз не мога да я дам, защото аз нямам като налича тази информация. Разследват, когато има нещо конкретно, ще се изнесе публично. Тоест ще бъде приключен поредния случай Аз с не мога да неизвестен кажа сега. извършител. Вие сте Има човек, камери, камери трябва да се изнемат записи. Ама кога? вие сте човека, който може да Да, кога ще се вземат тези камери?